Както искаш. Събрали сме се днес да почетем вечната сватба на 2013 година. 2014. Как да стигна точка А до точка Б? Математика. Така, да се върнем обратно. През изминалата 2013 година се случиха много неща. Не пих на Нова година, не пих на сбора, не спих и на рождения си ден. Ой, някой дика... картината. Какво е това с ръката, бе? Семейство Иванови. Семейство с много отбони, заплатите са големи, 200-300 лева. Парно сметка за ток, вода не ще ме спрете ни ток. Две думи... Честита! Чакай, 4 минути, брат Гошко. Две. В листопад се случиха същи огромни обрати. Big Brother. Али Ръза умре. Али Ръза беше човек като планина, Но се стеригна. дървото така и круши не порасна. Черешата тази гой нищо не ради. Общо взето само грозото върви, ама оно само кога е ферментирало. В България открихме нов бизнес. Вече новия Адидас има вкус на черешовка. Мани. За какво ме направа, поле? В ефир си не трябва да пиеш. Прави се само. Това ще го дрежеме. Снимай. 3 минути 20 секунди, дами и господа. Една минута, те не взимай шампанското. Грешните са. Няма да пуснеш някаква снимка от България от Трила. Ето снимка От Копрен. Ето. Поздрави за Мирко. Там се случиха много неща. Станимир Компанията Малинов! Още не е фалирал, ама синъка тръгнал. С Веничка, ето си живеят по... Една Минка си миче, гъзона на 12-та глеба. Ама она какво? Она си добричка жената. Вафлите мура много не съм доволен. Значи намаля грамажа, парите също. На лека да глеба на перце. Какво това? Вафла ли е? Кросан ли е? 3! Яте бе. Бе! Козунак! 10! Честит ден! Чакай, окори Честит имен ден на всеки Георги! Чекай! Стой! Честит имен ден на всеки Георги! часовник. На всички, къде името им По-бързо, завърши на- няма време. И време за обратното броене! 1!